Здравейте, привет на всички. Нека не бавим повече аудиторията и да започваме. Който не е имал възможност, допълнително се надяваме да има и запис, но ви приветстваме да останете до края на събитието, тъй като ще направим една много хубава дискусия с моя гост днес, Борислава, и ще може да се включите в нея. Ще се радвам да ми пишете дали се чуваме нормално, дали всичко е наред. Имате чат пред вас, в който през цялото време можете спокойно да задавате вашите въпроси и ние ще ги адресираме в определен момент. И ще помоля също нашия гост днес да се включи вече. Темата, която ще разгледаме днес, е умората на надбъбречните жлези. Както виждате в заглавието, аз съм сложила в кавички. Защо? Защото това е провокативно заглавие. Няма точно такава умора. Сега ще се говорим днес каква е идеята, откъде идва това име и защо е така наречено. Здравей! Много се радвам, че си ми на гост тази седмица. На гости тази седмица. И ще се радвам да... само ще те помоля да си анмютнеш микрофона. Да, здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Ако някой не ме познава, не сме се виждали на събития, аз съм магистър-фармацевт Бояна Иванова и съм фитотерапевт, консултант по хранене и холистична терапия и съм съосновател на форум Здраве БГ, в рамките на който се излъчва и това събитие, като съответно следете тази година ще има още много други такива събития, безплатни, както и платени, с много интересни лектори ще сме ви подготвили и продължаваме да ви подготвяме. Моят гост днес е Борислава Люцканова. Борислава е Fast Metabolism Coach и нутриционист. Тя е създател на изключително много рецепти, мисля, че и книги имаш, които са свързани с най-различни състояния, без глутен, без захар, без... Да, ти ще разкажеш още какво. Като съответно тя и Да? Безмлечни също така. Безмлечни. Тя е създател на Вдъхновения. Вдъхновения е бутиково издателство за здравна литература. То специализира изцяло в здравния сектор, като интересното при тях е, че те избират да издават книги, които са световни бестселъри и по-голямата част от тях са на специалисти. Тоест много е важно, когато четем една здравна литература, дори тя да е за широката аудитория, не говоря специализирана здравна литература, учебници подобни, тя да бъде от автори, които са или медицински специалисти, да са тесни специалисти в дадената сфера, която си има предвид, като наскоро те издадоха и книга, която е от български автор, така много широко познат на аудиторията, също който е лекар, на тема на по хомеопатична тема, така да кажем, така че може да следите сайта Вдъхновения и да видите какви нови издания има, малко по-късно ще си говорим реално свързано с темата днес, какво имат те като предложения. Връщам се на миналия слайд да кажа, че събитието днес се организира в рамките на клуба на Форум Здраве, който вие сте членове. Това са просто набързо активностите, които ние правим, такъв тип събития, много важно затворената фейсбук група, там ще има интересни неща тази година, отново дискусии, отговори на въпроси от специалисти, така че ако все още не сте вътре, ще се радвам да заповядате. Малко по-късно ще изпратя линкове към всичките неща. И също може да разгледате на форум Здраве БГ, това е онлайн медиа, която вече на 12 години сме здравна медиа, където ще откривате тази година информация за безплатни прегледи, различни социални активности, свързани с така доста социално значими заболявания. Това е насока, която аз от години си мечтая да развия и тази година ще имам тази възможност, както и разбира се многобройни статии, свързани с нашето здраве най-общо казано. И на live.forumzdrave.bg ще видите всички предстоящи събития на Академия Форум Здраве, които са свързани отново с тази тематика и са от водещи лектори, специалисти в България на тази тема. За мен вече разказах и продължаваме с темата. Само едно изречение, че всичко, което си говорим днес, не завеня вашата диагностика, посещение при вашите медицински специалисти и вашата диагноза, преди да имате някаква форма на лечение, терапия. Но въпреки това, голяма част от нещата, които ще чуете днес, всъщност са доста общо приложими, т.е. те са свързани с здравословния начин на живот и съответно могат да се приложат съвсем спокойно и да няма някаква диагноза, проблем. Т.е. те са с една профилактична
насоченост, ако може и така да го наречем. И преминаваме вече към темата днес. Аз ще си пусна на фулскрин, за да виждам по-добре моята презентация. Ще ви помоля, ако имате някакви въпроси, макар че по тази първа част може би няма да имате все още, набързо ще минем през теорията, защото практиката е много по-интересна. Ще разгледам въпросите в хода на събитието, а Борислава ще помоля, когато има някакви допълнения към мен или тя пък има някакви въпроси, да се включва спокойно, без никакво притеснение, направо да ме прекъсва. Така, надбъбречните жлези представляват от медицинска гледна точка. Те са чифтен орган, две жлези, които са разположени като шапчици върху двата бъбрека. Те имат кора и сърцевина, като от кората се отделят няколко хормона. Това са алдостерон, кортизола и ДХАС. Това е дехидроепиандростендион, който е свързан с половите функции. А от сърцевината, предполагам всички знаете, това са адреналин, норадреналин в конкретно съотношение. Тема днес, която ние ще разгледаме, е всъщност функцията на кортизола и реално какво се случва, когато сме в състояние на хроничен стрес. Т.е. това е по-специфичното, което нас ни касае днес и което ще коментираме. Много важно е да кажем, тъй като постоянно се говори за този холестерол, колко бил висок бил, нисък бил, лош бил, не знам какъв бил. Холестерол е част от организма ни, ние се нуждаем от него в нормалното количество, което се отделя и в нормалния ритъм, който след малко ще разгледаме какъв е точно този ритъм. Тоест, той има своята физиологична функция, т.е. те са много функции, които са изключително важни за нашия метаболизъм, хормонален баланс и така нататък. Но вече когато ние чрез нашия начин на живот и реакцията ни към стреса не успяваме да се адаптираме правилно, съответно тогава идват реалните проблеми. Основните функции на кортизола са на първо място свързани с метаболизма. Винаги може да го свързвате така. Това е хормон, който има отношение към нашата реакция към стреса. Когато сме стресирани, на организма му трябва повече енергия. Затова кортизола води до повишаване на нивата на кръвната захар по редица механизми, които няма значение какви са, важният е крайният ефект. Както виждате, разграждането на белтъчини, то има един катаболитен ефект, както и разграждането на липиди също на мазнини. Тоест, най-общо казано, има такъв катаболитен ефект. При нормалното функциониране това на нас не ни представлява проблем. Тоест, той си спомага. Когато обаче вече сме в състояние на един хроничен стрес, е възможно да се покачват нивата в диапазон, в който да виждаме някакви странични ефекти. Най-честият ефект, който хората виждат, е промените в теглото. Тоест, в един момент, както сме имали никакви промени в нашата двигателна активност, в хранене, наблюдаваме така странни промени в теглото и тогава най-често се съспектва или насока на инсулинова резистентност и насока на нарушен кортизолов ритъм. Като тези две неща са абсолютно свързани. Днес ще видите как. Друго основно направление е сърдечно-съдова система, участва в поддържане на кръвното налягане, но алдостерона също участва и там, като съответно при състояние на стрес ви е ясно, че тези неща имат отношение. Нервната система, виждате, може да контролира нивата на емоциите в насока както да имаме една еуфория, така и депресивност. Съответно, когато сме в състояние на хроничен стрес, е възможно на нас да ни се наруши така наречената емоционална интелигентност, т.е. да преливаме от еуфория към депресивност, т.е. не реагираме правилно на всичките събития, неща, които се случват в нашия живот. По отношение на храносмилателната система съдейства, има и там отношение, съответно е много важно да се държи хубав ритъм на кортизола. По отношение на костната тъкан е важна тема, защото стимулира костната резорбция, което означава, че при нарушен ритъм също ще имаме проблем с нашата костна плътност. И да видим какво представлява този ритъм. На слайдчето е сложена тази картинка заедно с мелатонина, тъй като двата хормона, те помежду си имат така, както виждате, като антагонизъм, т.е. където единия е нисък, там другия е висок. Двата участват много добре така в нашия ритъм, който е на бодрстване и сън, нивата на енергията, как ще сме концентрирани и точно както е нарисувано, така би трябвало да бъде тяхното отделяне, за да може ние да се чувстваме енергични сутрин, до обяд, след обеда ни падат нивата на енергията до известна степен, вечерта падат съвсем ниско и успяваме да заспим. По-конкретно за кортизол имаме един пик, който е рано сутрин, след
след това виждате плавно намалява експоненциално, след което в един момент 12 часа вечерта е абсолютно супер нисък и отново започва да се качва до зазоряване. Този ритъм се определя от редица фактори, от начина на живот, от това доколко се излагаме на слънце. Всички тези неща ще ги видим по-късно в нашето изложение днес. Най-важна е тази връзка между хипоталамуса, хипофизата и над бъбречната кора. Това е така наречената хипоталамо-хипофизарна надбъбречна ос. Тази ос е много важна, защото когато се отделя по-високо количество кортизол, реално по место на обратна връзка се потиска отделянето на адренокортикотропен хормон и по този начин в един момент ще се намали секрецията на кортизол. Тоест в началния етап, когато ние сме стресирани, да кажем, силно и постоянно, т.е. често сме в състояние на стрес, тогава наблюдаваме повишено ниво на кортизола, но с времето в един момент тази комуникация между хипоталамуса, хипофизата и надбъбречната жлеза се нарушава и съответно ние излизаме от ритъма, който виждаме на картинката. В началния етап тук ще имаме по-високи нива, ще е по-нагоре тази крива и в по-късния етап е възможно вече да минава доста по-ниско. Съответно, симптомите в първият етап биха изглеждали, че ние ще сме доста раздразнителни, доста свръхстимулирани, ще имаме евентуално проблеми с съня, започваме да имаме проблеми с съня. В по-късния етап вече тялото тотално се изтощава. При едно продължително безсъние, вследствие на това имаме една свръхумора през деня, липса на концентрация, липса на енергия и минаваме в втората фаза. Без да гледаме тези хормони, криви и така нататък, това нещо в практиката с пациенти, с клиенти се вижда изключително силно тази зависимост. Тоест, много често се случва тази последователност. Първо сме свръхстимулирани, след това заради безсънието влизаме в етап, в който тотално сме изтощени, вече идва така наречената модерна дума бърнаут, нали? Долу-горе това представлява. Сега много е важно да видим в тази връзка какво стимулира отделянето на кортизол и съответно на адреналин. Това са фактори от средата, които организма ги възприема като силен стрес и те са окей, ние тях не може да ги избегнем. Инфекции, боледувания, загуба на кръв, болка, така. Това са неща, които ние не можем по никакъв начин да ги избегнем. Те понякога се случват. Обаче от точка 3 надолу, емоционален стрес, виждате гладуване, прекаляване с бързите въглехидрати или пък някакви суперкрайни диети, където имаме изцялостно изключване на въглехидратите, на сложните въглехидрати или пък на мазнините, много ограничен калориен прием. Всичко това са теми, които с малко ще вземем. Да кажем най-общо дисбаланс в храненето, както и нарушения циркаден ритъм, който ние абсолютно сами си го причиняваме. Това са все фактори от начин на живот, които ние можем по някакъв начин да влияем върху тях. Тоест, тук е вече нашата роля и затова всъщност е нашата презентация днес. Това е логиката. Само две думи, че в допълнение с този ритъм, който е на кортизола, важно е да отбележим, че в състояние на хроничен стрес нашата симпатикова система ще бъде активна доста повече, отколкото парасимпатиковата система. Те в едно нормално състояние си партнират. В определени моменти на стрес симпатиковата система е по-активна и това е нормално. А в други, в състоянието на спокойствие, почивка, организма се възстановява, има храносмилането си върви и така нататък. Метаболитните процеси. Въпросът е, че когато симпатиковата система е активна прекалено често, в такъв случай вече получаваме този дисбаланс, който се допълва пък с нивата на кортизола. Тоест, от всяко едно отношение дисбалансираме работата на нашата надбъбречна жлеза, ако може така да го кажем. И аз ще помоля нашия гост днес, Борислава, ако нещо да добави тук, ако не да разгледаме сега симптомите на хроничния стрес, защото те са много интересни. Привет отново. Много добро въведение, много добре обясни така сложни процеси, които са много взаимно свързани. Нямам какво да добавя по теоретичната част, по практичната обаче като примери ми се иска да обърна внимание на нещо, което аз в
работата си, ежедневна комуникация с наши читатели, наши клиенти, виждам постоянно. То е един момент, нали, за циркадния ритъм специално. Как го нарушаваме? Най-честият пример е вечер си лягаме с телефона, таблета или нещо друго подобно в леглото. Защото обикновено хората, вярвам, че тук част от читателите ще се разпознаят, от слушателите ни ще се разпознаят, въпреки че предполагам, че има и такива, за които терминът циркаден ритъм не е новост и ще го знаят как да се грижат за него. Лягайки вечер с устройство и въобще когато имаме комуникация много с екрани, вечер ние нарушаваме своя циркаден ритъм и точно тези неща, които обясни за кортизола и за адреналина, започва да се образува този дисбаланс и на мелатонин също, нали, вечер, защото той се нарушава по този начин. Така че просто като допълнение, като пример, нещо, което наистина често виждам, това е една от първите стъпки, с която хората започват да нарушават, нали, този баланс. Да, това е един от най-лесните начини да се вкараме в дисбаланс. Освен това, прекаляване с кофеин и най-вече лошата реакция към стреса. Неправилната реакция към стреса. Което ще си говорим, да. Да. Набързо минавам през тези симптоми, но аз искам да акцентирам на тях. Интересно е какво? Че хората обикновено свързват недобрата реакция към стреса с безсъние, да кажем. И до там. И това се приключва. И много често всички тези симптоми, които са написани на слайда, да кажем, отклонения в нашето кръвно налягане, проблеми с перисталчиката, така нареченото синдром на разрязаното дебело черво, което също е функционално отклонение. Там нямаме някакво сериозно заболяване. То е психосоматично състояние, се влияе изключително много от стреса. Тревожност, безпокойство, раздразнителност, проблеми с съня, умора, за което говорихме. Така че тук трябва много добре да се проследи кръвното и така, да се види точно каква е причината, защото обикновено зад симптомите стоят разни неща. И сега да кажем, реално съществува ли тази умора на надбъбречните жлези? Това е термин, който е измислен през така далечната 1998 година, който термин може би сте срещали, ако се интересувате повече от холистична медицина, природна медицина, и тук идва въпроса къде е връзката, противоречието с стандартната медицина. Той е формулиран така: изтощение на надбъбречните жлези. Тоест след така продължителното отделяне на по-високи нива на кортизол заради нашия хроничен стрес, в един момент видиш ли, че жлезата започва да отделя по-малко кортизол, защото е свършил, нали? Нещо такова. Ами няма такова нещо. Този термин е неправилен. В смисъл, симптомите, които имаме ние, са правилни и причината е правилна, за която говорихме, но адреналната дисфункция е по-правилният термин, защото тя представлява един дисбаланс между комуникацията, която имаме на ниво хипоталамо-хипофизарна адренална ос, тази, която вече преди малко обяснихме специално. Тоест, тук става въпрос за един нарушен ритъм на кортизола. И най-често за това, когато се отиде на ендокринолог специалист, вече сега по-рано как е било, не мога да кажа, но наблюдавам, че последно време доста често специалистите пускат и ритъм на кортизола, да кажем при ненормено тегло, или също така хубаво си разпитват пациента, той е в условия на стрес, не ли, и така нататък. Тоест, нали, това е много верен подход, правилен, и хубаво да се мисли в тази насока. Да. И съответно в този ред на мисли, да, хубаво е да се направи консултация, изследванията, които ни интересуват в тази насока, могат да са на калий, натрий, на глюкоза, инсулин, липиден профил, кортизол, ритъм и, разбира се, всичко, което вашия лекар или терапевт е казал допълнително. Ако става въпрос за дефицити, които изключително силно влияят върху нашата енергия, върху ритъма ни на сън, бодрстване, са тези, които съм изброила, именно B12, фолат, желязо, фератин, витамин D, цинк, селен, разбира се, има и други. Тези са просто най-общо срещаните, които най-често наблюдаваме
наблюдаваме, които имат отношение към нервната система, емоциите, но и те имат отношение, разбира се, към много други органи и системи. След което вече може да се помисли да се състави някакъв по-индивидуален подход и разбира се, ако въпреки всичко нашата реакция към стреса продължава да бъде лоша, тогава може да се помисли за психологична помощ, която да ни подкрепи в този много така сложен момент. Сега тук само искам да споделя за това, отново за симптомите. Много важно е да кажем, че хората много се бъркат върху тези по-общи симптоми. Започва едно чоплене, дали са на Хашимото, дали са на адренална дисфункция, дали са свързани с инсулиновата резистентност, защото и там, както знаете, когато има инсулинова резистентност, при пиковете на инсулина спадат нивата на енергия, има сънливост, има тази така наречен brain fog и така и така и така. Съответно, да, възможно е, но реално това ни касае до толкова, доколко ще бъде назначавана терапия, ще се обръща внимание в индивидуалния режим. Най-важното е да не се търси постоянно това безкрайно ровене на диагнози, а да се обърнем конкретно към симптомите, да видим какво има в изследванията, което да се коригира реално, да вземем някакви мерки, а не да търсим да се чувстваме просто болни. И категорично тези симптоми могат да се дължат и на трите състояния, които споделих. Съответно, когато се подозира, когато искаме да разберем какво има за тях, е хубаво да се обърне внимание на всичките. За радост, някои ендокринолози имат доста холистичен подход и вече се случва това нещо. И така, много зависи просто с кой ще работите също. Сега, може ли да си помогнем в оздравителния процес? Помогнем ние самите, като хора, не само да чакаме вълшебното хапче и там каквото ще се случи. Ами най-вероятно можем, да. И затова съм включила и информация да ви разкажа за една много интересна книга, която е на Изабела Уенц. Изабела Уенц е медицински специалист. Тя е доктор, не лекар, но доктор по фармация. И книгата е по темата, която говорим днес, а именно за умора над бъбречните жлези. Тя споделя в книгата много интересна история, както за себе си, така и за реално наблюденията си от работа с много пациенти или клиенти, както тя се ги нарича. Така с доста голям диапазон от хора, какво реално работи. Тоест, като оставим на страна диагнозите, нещата, които, както казахме, реално стандартната медицина ги изключва, тя казва, няма такъв проблем, няма такова нещо, вашия кортизол е окей, няма ви нищо, това са някакви измислени симптоми. Ако оставим това нещо настрани и помислим вече от начина си на живот, ние какво може да направим, в такъв случай книгата би била полезна за вас със сигурност. Разбира се, когато четете здравна литература, винаги имайте критичното мислене, че там не всичко е подходящо за вас, тъй като все пак това са по-общи препоръки, те не са индивидуални и ги комбинирайте с всички насоки от вашите лекуващи лекари, вашата индивидуална диагностика. Конкретно, защо на мен ми се налага да чета такива книги, някой ще попита. Интересното е, че наистина ми се налага и наистина ги чета, защото вие ги четете. Когато дойде някой при мен и работим заедно, на първо място аз трябва да знам той какво знае, за да изходим от някъде, той какво спазва, той какви вярвания има. Ако нещо не е окей, за мен аз да го оборя по някакъв начин или да го допълня, да кажем. Така че, съответно, ако мога да кажа нещо по-общо въобще за здравната литература, се насочвайте към неща, които са от тесни специалисти, в идеалния случай медицински специалисти, които имат много вътре практически насоки, не само някаква суха теория, а реално как да се случват нещата. И съответно това, което от тук нататък ще разкажем, до голяма степен е покрито и в книгата, с известни разлики, разбира се, всеки специалист има негов прочит на нещата, но като цяло тя разказва за един 4-седмичен протокол, с който вие може да си подобрите много така хормоналния баланс и в частност хормоналния баланс свързан с ритъма на кортизола. Като акцент от книгата, да, в смисъл там ще откриете много интересни списъци на храни, рецепти, т.е. много практична информация. Според мен от тази книга това е така ценното за хората, защото много често проблем в кабинета, като консултирам някой, е, че дават се конкретни насоки, обаче на хората им е много трудно да имат тази креативност, постоянно да се мислят нови рецепти,
тази конкретика е най-сложна за хората. В основата на книгата стои една идея, която никак не е лоша според мен. Това е идеята за изпращане на сигналите на безопасност към организма. Реално какво представлява това нещо? Идеята е, че когато ние сме в състояние на хроничен стрес и нон-стоп изпращаме сигнали на тялото си да се бие или да бяга, съответно да си качва нивата на кортизола, на адреналина, какви са тези сигнали, постоянно сме под напрежение. И то няма време да изпадне в състояние на спокойствие, да се активира повече парасимпатиковата нервна система, да се възстановят системите, органите, където има някакви неща за коригиране, да се оправят и така да си продължи. Съответно е много важно да върнем този баланс, затова е важно да му изпращаме сигнали на безопасност. Има храна, има сън. Ние му казваме, аз съм на работа, нямам време, т.е. нямам време, нямам сън, нямам никакви ресурси за теб. Така че оправяй се както намериш за добре. Оцелявай. Идеята на организма не е да оцелява, той е оцелявал колко милиона хиляди години и е доста жалко в 21 век ние да му казваме да продължава да оцелява. Идеята е ние да мотивираме тялото си, то да се чувства добре, да процъфтява, не да оцелява. И смятам, че тази идея, чисто от психологическа гледна точка, много добре обяснена в книгата и тя помага на хората по някакъв начин да ги мотивира. Все едно ги извади от това състояние, че те не са важни, да поставят себе си на първо място, да поставят своите навици, да намерят време, да намерят начин, реално на практика да се случат нещата, които постоянно си говорим на теория и не се случват. Тук ще се радвам ти да ме подкрепиш с някакви истории, мотивиращи, които си виждала в реалната практика. Абсолютно, да. Значи, като започнем от това, че човек, когато е стресиран, му е много трудно да направи каквито и да е промени. Отивайки, наистина, търсейки помощ при специалист с някаква симптоматика, която най-често се дължи, нали, в по-началните етапи, най-често се дължи на стрес. Тогава човека, защо търси диагноза? Аз това исках да допълня, но не исках да те прекъсвам. Защо търси диагноза? Всъщност, той търси рецепта, търси начини, методи за справяне с тази ситуация, в която той не се чувства добре. Защото и нарушения кортизолов ритъм, и свръхсекрецията на стресови хормони, и вече адреналната дисфункция всъщност са свързани с една постоянна тревожност, една постоянна динамичност. Вечно бързаме за някъде. За къде бързаме? Той света утре няма да спре да се върти. Освен това няма да спре да се върти, ако ние не изпълним целият списък с 175 задачи. Така че това, което ни е най-трудно да направим, защото ние знаем, нали, че стресът е в основата на всички заболявания под една или друга форма. И всички знаем, че трябва да намалим този стрес. Само че реално това, което се случва, е различно, нали, това, което наричаме стрес, много различно от нашата реакция към него. И ти много хубаво беше подготвил един слайд как да си помогнем сами. Един от първите, нали, начини е да се обърнем първо към себе си. Не казвам да не търсим помощ, даже напротив, апелирам и аз като теб, че трябва да се допитваме до специалисти, трябва да намерим специалисти, с които да имаме диалог. Ние като издателство, между другото, го пишем това в бележки под линия във всичките си книги, че е много важно да можеш да разговаряш с лекаря си или този, който следи, нали, конкретното състояние, за да може да не се пречи на процеса. Но това беше малко. Да, в принцип не съм против. Напротив, предпочитам хората да четат по-сигурна литература, отколкото да четат статии в интернет, които обаче не са от медицински специалисти. Това е борба, която водим вече над 12 години. Това беше нашата мисия да създадем форум. Въпросът е, че по този начин те реално разбират повече за своя проблем и знаят какви въпроси да зададат.
да са по-ефективни. Да. Да, съгласна съм. Въпросът е, че трябва винаги да може да се комуникира с специалиста, с който работиш. Тоест ти да можеш да му се довериш, той да може да те чуе, защото това са две различни неща. Нали? И тук участват двете страни в процеса. Но всъщност какво можем да направим сами и относно поставянето на тялото в безопасност? Изабела в тази книга, освен че дава този седмичен план, стъпка по стъпка, изследвания и така нататък, какво да ядем, какво да не ядем, сравнително малко са нещата, които не трябва да консумираме, но теорията за поставянето на тялото в безопасност за мен е абсолютно на първа позиция, защото това е един от начините да започнем да се възстановяваме от този стрес на ежедневна база, защото така както тялото има нужда в края на деня, нали, да заспи, да си изреди всичките фази на съня, за да може да си отпочине, да се презареди и възстанови за следващия ден. Така по същия начин имаме нужда и от емоционално и психологическа, нали, почивка, за да можем пък да се справяме с тези високи нива на стрес. Особено когато имаме някакво хронично състояние или заболяване съпътстващо, ако не поставим тялото в безопасност, т.е. то да спре да се бори с тези непрекъснати нива на тревожност, стрес, хиперактивност и така нататък, трябва да се научим да го поставяме на ежедневна база в безопасност, за да може да се стартира възстановителна функция. Да, точно така. И е много важно, че всички направления, които сега ще разгледам с теб, вече да преминаваме към тях, за да имаме, нали, така повече добавена стойност към хората. Те действат синергично, не самостоятелно, но не е необходимо да работите по всички направления. Където можете, колкото можете. Перфекционизма е най-лошия приятел на всяка дама. Като съответно, интересно на този слайд е, че поредността, която перфекционизма е сигурно, че ще ни заведе в бърнаут. Просто гаранция. Най-бързия пряк път към бърнаута. В долу-горе тази последователност. На първо място са нещата свързани с осигуряване на време на почивка, реакцията към стреса, оттам преминаване, хранене, дефицити, контрол върху приема на захар и въобще всякакви въглехидрати, които са вредни, и чак на последно място е включване на фитопродукти. То, нали, не е задължително, казвам, ако се налага. И преминаваме, тези акценти вече ги разгледахме, за да може направо да преминем, аз предлагам, по темите, като съответно много интересно тя в книгата разглежда, това много ми хареса също, за различните категории стрес. Тук акцента ми е да не пренебрегвате стреса от всичките му страни, т.е. да се борите с всяка една стрес, както свързан с работата, което е най-честия проблем. Стресът може да идва от семейството, особено при майките, от хаоса, който имаме, травми от миналото, които са били от много време, реално може да продължават да ни тормозят по някакъв начин, и, както говорихме вече, перфекционизъм, някакво тревожно разстройство, други личностни разстройства. Покрай нашите мастер-класове в академията посещавам различни семинари на психолозите, свързани с личностни разстройства, и това е изключително интересна тема, която много трябва да се работи в тази насока, ако човек види, че е учил в някаква от тези посоки, защото това може тотално да ти промени живота от там нататък. Като съответно е много важно да се обърнем за помощ. Психотерапия, техника, каквото работи за вас. И сега ние, разбира се, ще обърнем внимание на адаптогените. Аз като специалист в областта на фитотерапията ще говорим за ароматерапия, че ако прецениш, може нещо да включиш тук. Аз не специализирам в ароматерапия. По принцип, за лавандулово масло. Единствено тук аз, което искам да кажа, че ако сте фенове на ароматерапията, моля ви, не приемайте арома масла вътрешно, само външно в дифузери и така нататък, за да може, нали, да са безопасни за вас. Добре, като съответно тук са лечебните чарове. Идеята е, че последните години темата за адаптогените стана някаква страшна мода
и за щяло и нещяло се дават адаптогени. Адаптогените, моля ви, са много силни билки. Те са силни в своя ефект, но са силни в своите противопоказания. Тоест, при автоимунни заболявания, бъбречна чернодробница, някакви сериозни заболявания, ако приемате медикаменти по принцип, те изключително много реагират с медикаменти за кръвоналягане, кръвна захар, холестерол. Не. Ако имате операция скоро, ако имате проблеми с кръвосъсирването, те удължават периода на кръвосъсирване. При хормонозависимо заболяване, това са онкологични заболявания, като зависи нивата на естрогена. Това са естроген зависими заболявания. Там не. Също така при бременност, кърмене, това е ясно, тъй като са по-силни билки. Просто не са подходящи за този период. Това са, нали, противопоказанията. Но разбира се, те имат своята огромна роля в фитотерапията. Това са билките, които ние даваме на хората, когато те не могат да се справят с стреса. Тоест, те са нашите психотерапевти, така да ги наречем. Като съответно в популярните литератури навсякъде ще откриете огромен списък от адаптогени, но аз съм ви избрала тези. Разбира се, има някои други, които аз разглеждам в моя мастер-клас. Също така в книгата на Изабела, тя долу-горе тези е разгледала. Има още няколко, които ще срещнете там, но долу-горе списъка се препокрива. Сега съм добавила и нашия жълт кантарион. Идеята е, че има и други билки, които по-скоро не бих ви препоръчала, водят се адаптогени, защото не са добре проучени или откровено са, в смисъл, имат някакви странични ефекти. Тези, които съм избрила, китайския женшен, сибирския, рейшето, сиродиола, хизандра, шизандра или китайски лимони, както я знаете вие, астрагала с шваганда са долу-горе тези, които сме така използваме активно в практиката, които са добре проучени, има клинични проучвания за тях, данни за ефект, за странични ефекти и спокойно може, нали, с ръка на сърцето да ги ползваме. Сега, разбира се, всяка от тях има доста допълнителни действия, които са полезни, но няма как да ги разгледаме днес. Съответно, единствената от тях, която може да се дава при Хашимото, знаете, Хашимото автоимунно заболяване, е ашваганда, защото реално тя има успокояващо действие върху нервната система, а всички други адаптогени имат по-скоро стимулиращо действие. Жълтия кантарион, да кажем, че също не би го препоръчала, той пък има имуноподкрепящо, така че там също не сме окей. Долу-горе това е за адаптогените, като много е важно там да кажем кога са полезни при някакво силно стресиращо действие, когато имаме период на хроничен стрес, но през тях важното е да са на курсове, т.е. не ги приемаме нон-стоп. И ако имате някакви други проблеми, по-добре с консултация, пак казвам, по-силнички билки са. Ако проявите безсъние от тях, спирате ги. Това не е вашата билка, не сте я включили в правилния момент. Когато се включи в началния етап на реакция на стреса, т.е. по първия етап, когато все още не сме в бърнаут, все още имаме енергия, с която да се стресираме, тогава ще ви помогнат. Когато включите във втория етап, когато вече сте в тотален бърнаут, тотална безпомощност, така да се нарече, когато вече кортизола започва да пада, тогава това не са вашите билки. Съответно, те ще ви влошат безсънието. Това е проблема. Вече това е основното неразбиране и пропуск, който аз наблюдавам във всякаквите препоръки, затова съм малко агресивно настроена в тази тема, т.е. винаги гледам това да се има предвид. И съответно, тогава във втория етап, когато вече сме в сериозно безсъние, тогава по-скоро включваме успокояващи билки. Изабела също ги разгледала. Сега нейният списък може да е бил различен, честно казано не помня. Това са по-скоро български варианти. Мисля, че тя беше включила пасифлора, но от българските варианти са Риган Маточина, Лайка, пасифлора, валериана. Има и други, които аз използвам в нужните комбинации, дозировка, състав и схеми, за да може да се премине във всеки един етап от това нарушение, както на хормоналния баланс, така и на неврологичните аспекти, които следват след него. И така, така че ти може сега да допълниш какви са твоите наблюдения от вашите клиенти, които са читатели на издателството, за ефектите от адаптогените. Те какво наблюдават? На първо място мога да кажа, че лайката е една много пренебрегвана билка, типично българска. За съжаление, когато хората, които не обичат чайове, свързват лайката, моите наблюдения са такива, свързват лайката с тези чайчета от пакетчета, които са от преди 100 години, в които буквално няма билка. Когато дадеш на един такъв човек, който казва, не обичам чай, най-вече пък от лайка, истински билков чай от лайка, запарка на билка, изсушена, нали, набрана на слънчева поляна, тогава
разликата е огромна. Един чай от лайка вечер преди лягане върши чудеса наистина. И това е препоръка и на Изабела, и на други наши автори, пак във връзка с стреса. Наистина това е нещо, което може да ползваме. Маточината в България се ползва много също. Така че... Тя има също много добър профил на безопасност, лайката и тя. И двете имат влияние, нали, към храносмилането, намаляват спазми, болки, т.е. и при психосоматика, свързана с храносмилателна система, ги ползваме активно, правим комбинации и така. Също да. Лайката може да бъде маскирана. Има начини, смисъл билките, които не харесваме, могат да бъдат маскирани с различни други варианти. Така. Да, но това е или в готова комбинация, или в чай, който ти е предписан от фитотерапевт, нали? Тоест да е... И в двата варианта може, зависи фирмата как се е свършила работата. Ако се е свършила добре, чай ще има хубав вкус, да. Това е... Аз никога няма да забравя, правих един проект, той беше за Германия, за едни авторски рецепти на едни смучета, които обаче трябваше да имат така супер ефект, нали? Едно едва ли не терапевтичен ефект на такава. И там от всичко ние огромни състави направихме, страхотни, супер полезни за детокс, да не знам какво. И най-големият проблем беше това, че ние на някой не може да докараме вкус. И фирмата 150 там проби прави в какви са отношения, такова, и не можем да маскираме нещо. Така че да, това нали, в производството не е лесно, но въпреки всичко фитотерапията в България има над 500 билки, които активно ги ползваме. Не говоря, че ги има. В смисъл, активно ги ползваме в терапията. Все ще намерим нещо, което да се хареса на човека. Няма да го тормозим да пие нещо, което не му харесва. Така, сега тук много ще радвам с теб заедно да обсъдим, вече не е толкова така лекционно, начин на хранене, това са акцентите и заедно ще разгледаме, ще развенчаваме ни митове, свързани с така ограничаващите диети, колко всъщност те могат да създадат някакви проблеми. Акцентите са ви няколко. Първото е едно хранене, което е за намаляване на така, хроничното възпаление в организма, т.е. от едната страна имаме омега-3 храни, от другата страна имаме храните, които пък стимулират възпалението. Аз на следващия слайд тук съм ги изредила. Пакетирани храни, които имат трансмазани, бисквити, вафли, всякакви такива. Пържено панирано, захар, бяло тесто, специално бялото тесто, алкохола. Червеното месо не да го изключвате, трябва да има умерен прием. 3-4 пъти в седмицата максимум. Глутена и лактозата не да ги изключвате, но и да не се прекалява. Да не има 7 дена от 7 прием на млечни, 7 дена от 7 хляб и то в големи количества. Говорим. Това са общи препоръки. Тук по никакъв начин не се ангажираме с някакви състояния, които вече налагат ограничения. Това не е такава тема днеска. Друга тема, която е основна, е свързана с дефицитите. Реално много голяма част от хората се хранят. Те си мислят, че се хранят що годе здравословно, но практиката показва, че като се пуснат едни различни витамини Б, като се пусне желязо, като се пусне магнезия и така и по симптоматика. Също се оказва, че хората с една камара дефицити. Каква е причината? Причината е основно в еднообразното хранене, т.е. няма достатъчно включени плодове зеленчуци, няма свежи плодове зеленчуци, както и няма достатъчно протеин и няма достатъчно животинска храна. Все по-често хората залитат в веганско-вегетарианско хранене, което мен лично като специалист много ме притеснява, защото просто това е състояние, което по мои наблюдения и в медицината така се оказва, че води след себе си до недостиг на фолат, B12, желязо и какво ли още не. Така че много внимавайте, ако залитате в тази насока, как ще си конструирате режима. И сега ти ще се радвам да разкажеш малко за тези крайните режими на хранене, които си наблюдавала чисто. На първо място в храненето за намаляване на възпаление, то е добре, има два варианта, по който може да ги прилагаме. Едното е да се стремим наистина да избягваме всичко пакетирано. Просто тук концепцията, че е добре да ядем храната, която е максимално близо до естествения си вид, т.е. колкото по-малко е преработена тази храна, толкова по-близка до природата, съответно по-лесно е на тялото да я разгради, да я храносмила и да използва ценните вещества от нея.
Това, разбира се, в днешно време не винаги е възможно. Зато ние често купуваме някакви неща, които са леко преработени. Въпросът Мисля, е че колко... тук трябва или поне аз това се опитвам да акцентирам на хората да имат баланс между животинска растителна храна, тъй като тогава реално доста се подвява и локалните линия баланси на седмична база. Тук говорим за правилото, че е добре да консумираме храната максимално малко преработена. Тоест, колкото по-силно преработена е тя, ако е рафинирана, хидрогенирана, нали, това са все техники, които правят храната с дълъг срок на годност, правят я лесна за съхраняване, за транспортиране и удобна за работа, нали? Защото едно хидрогенирано масло много по-устойчиво и много по-лесно за работа, съответно пести пари, защото живота му на рафта е безобразно голям. Тоест всички тези много преработки на храните, всяка храна, дори, нали, пшеницата, ако вземем един лимец, то е, нали, знаем, че е най-полезното зърно. Но ако този лимец е рафиниран, както е в масово в безглутеновите продукти, нали, купени безглутенови продукти са, да, те са здравословни, защото нямат глутен, съответно се водят противовъзпалителни, но парадокса къде е? Че обикновено в готовите безглутенови неща има много бял ориз, брашно от бял ориз. За висок гликемичен индекс. Царевица, които са с изключително висок гликемичен индекс. И тя Изабела много говори за това, че всъщност ние минаваме на безглутенова диета, за да си намалим възпалението. Реално обаче минаваме на буклучава безглутенова диета, защото не искаме да си намерим рецепта или не можем, или нямаме правилния инструмент да си намерим лесна рецепта да си правим хляб у дома. Нека да сме откровени, ние не сме свикнали в днешно време да си правим хляба сами вкъщи постоянно. Да си да е пълнозърнест хляба, няма проблем с него. Въпросът е количеството. Безглутеново трябва да бъде, ако има диагноза. Да, но имах предвид. Или при индивидуална непоносимост. Има си хора, които просто чисто храносмилателно не го понасят. Или също така има вариант, който искаме да го изключим поради метаболитни проблеми. Също да. Но пак не е хубаво да се изключва изцяло, защото така сме в недостиг на витамини Б. Това е така. Обаче, ако имаме метаболитни проблеми и препоръчаме на човека да се храни безглутеново, а той започне да се храни с силно рафинирани безглутенови храни, всъщност това беше едно от уточненията за намаляване на... Там е много важно хора да не се подвеждат по етикетите. Пише веган, без глутен, хелти, там какво беше още ро и съответно не е точно така. Да, винаги трябва да отговорността всъщност за здравето остава при нас. Аз съм срещала и хляб 100% лимец, в който отзад пишеше 35%, но го бяха извели с буквално 40%. Да, това е проблема и с подсладителите на стевия. Голяма част, които са с стевия, реално вътре е малтитол, не е стевия. Който малтитол в големи количества може да направи подуване на корема, такива неща. В смисъл има проблем. Този разговор с етикетите е наистина безкрайен. Просто ако искаш да го обобщим така... Да, не аз исках тези тук, които са свързани с крайните диети, свързани с супер нискокалоричен режим, защото тогава реално поставяме организма в състояние на стрес, ние му казваме няма храна, това е край, положението е зле. Фастинг 12-12, който е вечер 8 вечеряме и сутрин ядем 8 е just fine. Въпросът е обаче, нали, този, който е вече повечето часове, поне аз лично не го препоръчвам. И в предния вебинар, който беше в януари месец за метаболизма, надълго и на широко говорим по тази тема. Изключване изцяло на мазнините също не препоръчваме, защото реално те са ни нужни.
Да, на групи храни не е препоръчително. Дори при Освен кетите. ако няма някаква необходимост медицинска, но говорим в общия случай. Ако не е препоръчано от холестерола ни е нужен като прекурсор на прегненолона, който се правят, след това се произвеждат в организма половите хормони и другите стероидни хормони. Ние вече го говорихме това, защо не трябва да изключваме сложните въглехидрати. Говорим, да кажем, пълнозърнест хляб или някакви други, защото реално, ако ги изключим, ние оставяме гладнички нашите полезни бактерии в червата. На нас ни трябва да поддържаме добър микробиом в червата. И разбира се, те имат фибри, които са ни нужни за контрол на нашата кръвна захар и холестерол. И още една функция имат, успокояват надбъбречните жлези, така че хранене, което е бедно на въглехидрати, като под въглехидрати аз имам предвид сложни въглехидрати винаги. Не говорим Тоест, залитане в кето имаш предвид. Това ли имаш предвид? Кето, ниско залитане в кето. Да, защото има твърде ниско въглехидратно. Да, има много жени, които дори не се хранят кето или ниско въглехидратно, осъзнато, нали? Но имат много голям страх от въглехидрати. Въглехидратите са ценни. Те свалят стреса на надбъбречните жлези, най-общо казано, нали? Не медицински, но така, че всеки да може да го запомни. Въпросът е, наистина балансът е ключов. Рестриктивните диети, ограничаването на калории и на групи храни, било то протеини, мазнини, въглехидрати, обикновено се ограничават на първо място, най-големия враг са въглехидрати, на второ са мазнините, но това са много ценни за тялото ни вещества, без които ние буквално не можем. Влизането в калориен и то сериозен калориен дефицит, който е над 10, 15, 20%, е изключително стресов за организма. Реално... Тук е много интересно противоречиво, че реално при разграждането на толкова мазнина в организма се отделя повече холестерол и се нарушава липидния профил. Обикновено медицинските препоръки са сваляне на 2-3 кг месечно, не повече, но това не се разбира. Така, под калориен дефицит над 20, в калориен дефицит 15% може да има сваляне даже до 3-4 кг. Аз говоря за по-сериозните, защото когато човек реши да отслабва, обикновено иска резултати от днес за утре. Нали, той си дава сметка, че тези килограми са трупани може би 5 години, може би 2 години, може би 10 години, но винаги желанието е да ги свалим от днес за утре или за след 2 седмици, защото тогава имам еди какво си събитие. Ние не даваме, нали, това, за което ти говореше, да се обърнем към себе си, е пак част от този процес. Нека да подходим с разбиране и с дълготраен грижа и с мисъл за напред, нали? Защото няма как наистина да очакваме от себе си, ако 10 години сме трупали едни килограми, да ги свалим за 2 месеца. Така че да, аз говоря за по-рестриктивни под 15%, 20% калориен дефицит. Тогава наистина стреса за организма е много сериозен. Той влиза в режим оцеляване. В режим оцеляване се качват всички тия стресови хормони, за които говорите в самото начало. Объркват се циркаден ритъм, кортизолов ритъм и става вече много трудно, защото след тях се заформят и други, нали, става каскадна такава верижна реакция. Да. Така че хранене по-малко с удоволствие, с качествена храна. Осъзнато хранене също е много ценно като умение. Това на много хора им звучи като така твърде нереалистично, но осъзнато хранене всъщност означава аз с чинията и с приятна компания сядам да вечерям, не си пускам телевизора, в никакъв случай не гледам новини, защото те са супер хейт, който напряга нервната система. Много хора казват, защото примерно аз много се ядосвам, като слушам новини, в моето семейство не се гледа телевизия въобще.
Дори да не се ядосва реално човек, това не може да се храниш в такъв стрес. То те напряга. Трябва да се храниш в приятна обстановка, да си говорите за хубави, приятни неща и да мислиш върху това, което едеш, да усещаш текстури, да мислиш за начина, по който е стигнала тази храна до твоята чиния и така нататък. Т.е. да си подпомогнеш малко с техники. Това мисля, че прави мост, като казвам, мисля, че прави е важно, мисля, че прави мост към следващата част, където ще говорим за циркадния ритъм, за времето прекарано навън, въобще загубата на цялостна връзка с нормалната околна среда, нормалния живот, нали, който има някаква храна, която идва от магазина. Да. Две думи ще кажа за протеина. Няма да се разпростира много. Протеина е жизненно важен хранителен елемент. Сега в момента много се спекулира, нали, с огромното количество протеинови храни, които са бързо достъпни. Не всички от тях по същия начин, както безглутеновите, не са особено полезни, но пък протеина е много важен. Ако искаш, може да кажем за стойностите за протеин. Не знам дали не сте го засягали преди това. Тоест по колко протеин е необходим на ден на човек? 50-100, много индивидуално, зависи от физическа активност, възраст, пол, защото с напредване на възрастта 30-40 години нагоре започва физиологично да спадат нашата мускулна тъкан, да се буквално разгражда. Съответно, ние трябва нон-стоп, буквално всеки ден да работим в тази насока. Това също е най-големия проблем, за да не изчезнем. И на нас ни трябват градивни елементи. Протеин, качествен протеин. Да. Съответно, ако е основно растително храненето, пак е проблем. Това е тема, която много често съм засягала и в статии, много често съм питана за това нещо, как да си направя едно балансирано хранене, което да е основно с растителен протеин. Ами трудно е, защото просто много трудно се достигат количествата, които ще имаме, когато включим животинска храна. Така, растителен протеин, ако човек е само на растително хранене, веган или вегетарианец, хайде при вегетарианците има някакъв по-голям шанс, но веган без допълнително суплементиране с протеин на прах просто няма начин да не е възможно, да. Да. Колкото и да е, нали, това в графата силно преработени храни, но тук пък на принципа най-малкото зло. Сега вече има някои, които са доста пречистени протеини, тук вече е въпрос на избор. Трябва да внимаваме при избора с добавките, които са вътре в самите протеини, без значение дали са веган или някакви други, просто казвам. Да, грахов, конопен са най-добрите варианти. С протеина интересното е, че той е трик. Когато качим протеина и следим всяко хранене, това е което аз обучавам и, нали, хората, с които работя, те да си го следят в времето и съответно по този начин те да могат да си балансират храненето по съвсем естествен, нормален начин. Когато увеличим протеина до необходимите нива, които са за дадения живот, съответно ние ще си намалим и приема на въглехидрати, което, разбира се, целим. Да, не е много. Да, така е. Грижата за микробиома, едно хранене, което ни помага да си подкрепяме микробиома на червата и съответно, ако е нужно суплементация с курсове с пробиотици, не постоянното им приемане, може да ни помогне да намалим локално възпалението в червата, както и общо за организма и да ни подобри метаболизма, тъй като полезните бактерии отделят нискомолекулни масни киселини, slow chain fatty acids, които намаляват възпалението локално в червата. Това е, нали, така доста бърза просто препратка. Ако може да добавя микробиома, суплементирането с пробиотици е важно, когато има нужда особено. Но много е важно в този момент, нали, ти го спомена по друга форма в малко по-рано в презентацията, да хапваме различни зеленчуци, плодове и зеленчуци, защото имат голямо разнообразие на фибри. Всъщност голяма част от зеленчуците са и пребиотици. И когато ние пием пробиотик на хранителна добавка, но нямаме пребиотици в храносмилателния тракт, реално тези пробиотици минават през червата, вършат някаква работа там за няколко часа. Въпросът е обаче, че нашата цел е, ние искаме да ги колонизираме в нашия микробиом. Затова
хранене на Световната здравна организация препоръчва 2 чаши зеленчуци към всяко основно хранене да имаме, за да можем наистина да си осигурим достатъчен прием на пребиотици, за да имаме по-малко дисбаланси в микробиома. И ако може да са разнообразни и да имат фибри в тях, защото 90% от хората консумират домат. Домат, краставица, банан и ябълка. Това са моите фаворити просто. След което отнема 5 месеца, за да включим още някой продукт. Така сега да хидратацията. Да. Хидратацията чак тук сме я включили, но всъщност от нея се започва. Да коригираме нещо, първо трябва да започнем хидратация, защото това е един, както говорихме за липсата на сън, липсата на реакция към стреса, нормална такава, т.е. адаптация към стреса, като стигнем до хидратация, същата работа. Най-лесният начин ние да се вкараме в дисбаланс, да повишим своя риск от метаболитни проблеми, от камъни в мехура, бъбреците, да имаме по-нетонизирана кожа, да не използваме по-лоши думи, да имаме проблеми с храносмилането, например спазми. Всичко това се случва само и единствено, когато ние намалим хидратацията. Тук е парадокса, че реално тези препоръки за 6-8 чаши вода, не знам какво, литър и половина, това е абсурдно. В смисъл, тук целим доста по-големи количества, ако трябва да имаме оптимална хидратация, 2 литра и нагоре, като съответно тук нататък вече супер много се определя спрямо активността на човека, начина му на живот и така нататък. И другия основен проблем, който аз виждам е реално изключително сложна е тази промяна при хората да започнат да пият повече вода и да го задържат. Това нещо доста по-лесно стават промените в храненето, отколкото за хидратацията. И да, това е много дълга тема, но това са акцентите от мен. Може 2 практични неща да добавя, защото тая е безкрайна наистина също тема. Хората, които не пият вода, се опитват, те знаят, че трябва да пият вода. И когато решат да вземат, да направят тази промяна, отново да опитат да започнат да пият вода, основната грешка, която аз често виждам, пак казвам, че тук не знам хората на какво ниво са, но това, което аз често виждам е до днес, примерно, аз съм пила 1-2 чаши вода. Знам обаче, че трябва да пия 2-3 литра. Това, между другото, се изчислява като си сметнем килограмите, си ги умножим по 30 или по 40, като 40 е по-добрата цифра и получаваме количеството вода в милилитри, която трябва да изпиваме на дневна база. Само искам да допълня, че от медицинска гледна точка има други неща, които се гледат, а именно дали човека има отоци, дали ако има камъни или нещо. Мисля, има на краката, да кажем нещо. Това, както казахме, са общи препоръки, нали? Да, има медицински предписания, по които трябва да индивидуално да се подходи. И ако видим, че примерно аз трябва да пия по 3 литра вода, а всъщност аз пия по 300-400 мл на ден, желанието ми е наистина да го коригирам. Успявам да го коригирам в рамките на 2-3 дни. Тоест 3 дни аз се насилвам да пия по 2 литра и половина и на третия ден казвам, не мога нищо, никаква вода повече не мога да поема. Препоръката ми тук винаги е увеличавайте с 1 чаша в рамките на 3-4 до 5 дни. След 3-4 до 5 дни добавете още 1 чаша и така постепенно, плавно дайте време и възможност на тялото да се адаптира и да успеем да изградим този навик наистина. И дългосрочно. Те подкрепям. Да. И се следи. Водата, ако не се следи за деня, резултатите обикновено не идват. В смисъл, тялото някак си не усеща желанието за жажда. За глад го усещаме много силно, но за жажда не. Много често ние реално сме жадни, усещаме глад. Много често се бъркат, Те се бъркат. Защото при състояние на дехидратация се повишава стомашната киселинност и ние си мислим, че сме гладни. Особено при хората, които имат такива немеждинни прихапвания, тези вредните прихапвания, говорим. Не нали стандартна следобедна закуска, ами смисъл яден. И преди много години, може би 15-10, в зората на холистичните издания в България, се спомням, че имаше една книга "Ти не си болен, просто си жаден". Тази книга е много хубава.
препоръчвам ви да я прочетете. Аз тогава също приемах много малка вода, бях още студентка и наистина прочетох тази книга и тя ми помогна да си изградя такъв навик и да повярвам, че това има значение. Толкова просто нещо има значение. По отношение на дишането, мисля, че то е пределно ясно, че то ни носи повече енергия, помага ни за засилване на метаболизма. Не е пределно ясно. Не е пределно ясно. И контрол Значи, на стрес. да. Спри се, нали, на него, не е тема за пропускане. Да. Не, просто исках да кажа, че е доста така акцентирана, експлоатирана тема напоследък сред различни специалисти, дали йога или някакви други. И ботейко дишане има какви ли не варианти на дишане. Така че, нали, предполагам, че това е долу-горе тема, която е ясна за хората, колко е важно, нали, наистина да дишаме правилно. Аз единствено бих добавила, че дишането е много важно също и за опорно-двигателната система, за да може да разгърнем, за да си разгърнем гръдния кош, да имаме по-добра стойка, да не се превиваме, т.е. това постоянно превиване, свиване, това падане на раменете, това също е, нали, допълнително утежнява едно хубаво дишане. За двигателния режим, да. Практично да добавя за дишането, когато сме стресирани, ние дишаме много плитко. Това е хубаво отново човек да се обърне към себе си и да започне да наблюдава себе си. Това не може да стане 100% от времето, но от време на време да си казва аз как дишам в момента, особено когато сме стресирани. Между другото, дишането е това, което може да обърне нашата реакция на стрес също. Така че ако ние в някаква ситуация се чувстваме много стресирани, инстинктивно започваме да дишаме много плитко. Ако в такава стресова ситуация ние си дадем обратна връзка, да погледнем, да видим всъщност как дишаме и да се опитаме да го обърнем, т.е. да отделим 1 или 2 минути. Сега, ако сме начинаещи, е добре да е 1. Ако сме по-напреднали, може да са 5-10 минути по-дълбоко дишане. И тук, ако не следваме някаква точна система, нека просто да дишаме максимално с отворени дробове. Доколкото може, нали? Поемаме максимално въздух, отпускаме максимално. Сега има много техники. Препоръчвам да се запознаете. Единствено, да, те изискват време, човек трябва да е търпетлив. Това е умение, което никак не е лесно и човек трябва да работи върху него, както си говорим за емоционална интелигентност, нали, същото е. Тук единствено бих добавила моите наблюдения от практиката, свързана с проблеми с синдром на раздразненото дебело черво, като много свързан с психосоматика при някои хора и те при по-стресираща ситуация веднага това се отразява. И ние от физиотерапията сме направили максимума на максимума, от храненето максимума на максимума, но когато такъв тип хора успяват да овладеят подобни техники за контрол на стреса, дишането, в така по-кризисна ситуация, тъй като те се стресират от много малки неща, ежедневни, нали, проблеми, не говорим за нещо супер стресово, те успяват да си контролират и храносмилането, така като някакъв допълнителен ефект. Защото дишането има и детоксикираща функция, нали, все пак. Тя не е толкова силно застъпена като другите системи, но пак има отношение към това. Така че да, повече влизане в тази тема ще е полезна за всеки. Да, това е много голяма тема, на отделно събитие. Да, за двигателната активност, ако искаш да минем вече в тази посока. Да, това също е голяма тема. Моите акценти тук са свързани с това, че трябва да се отдели внимание и на кардиотренировките, разбира се, не някакви супер тежки тренировки, и на тези, които натоварват мускулните групи, особено в периода вече 40 години плюс, за да поддържаме тази мускулна маса. Като ползите са свързани с метаболизма, с цялостно балансиране на хормоналните нива, не само на адреналната функция, цялостно на хормоналния баланс, на контрола върху липиди, кръвна захар и така нататък. Съня, което предполагам, че да, също е ясно. Тук интересното е, че най-често хората пренебрегват единия чип за сметка на другия чип. Другото, което наблюдаваме,
То не е липса на мотивация, липса на разбиране, въобще какво е достатъчна физическа активност, т.е. ние толкова много сме свикнали да сме заседнали, че до голяма степен не успяваме да се преборим. Казваме, примерно, хора 2 пъти на седмица там на фитнес, тренировка, някаква по-сериозна и това е достатъчно. А в останалите 5 дена какво правиш? Ами то няма значение. Аз ходя примерно 2 пъти в седмицата. Това са моите наблюдения. Сега факт е, за съжаление, че съвременният начин на живот е допринесъл много за нашето обездвижване, а нашите тела имат нужда да се движат постоянно, буквално постоянно. В интерес на истината препоръката е да не стоим на такива удобни столове, за да можем поне от време на време да се попреместваме малко. Намалили сме изключително много ходенето, особено хората, които живеем в големите градове, защото стигаме с колата или с метрото до всяка точка, която ни е важна. И всъщност аз и по отношение на храненето, и по отношение на водата, и дишането и така нататък, препоръчвам винаги това нещо да се замерва. Защото и по храненето, нали, каза, ние хората обикновено си казваме, да, аз съм достатъчно активна, храня се супер, нали, така. И като пуснем изследванията, се оказва, че имаме супер много дефицити. Всъщност движението е добре да си го замерваме с часовник задължително, защото тренировките, да, хубаво е да имаме кардиотренировки, но хора, които не спортуват активно, за тях една разходка 30-минутна в парка преди вечеря, след вечеря, а защо не и двете, всъщност може да се брои за кардиотренировка. Танците са много приятна кардиотренировка, т.е. аз винаги съветвам хората да мислят извън шаблона и да не слагат точни рамки на тренировката, защото дори цепенето на дървата може да бъде също тренировка и то е една доста сериозна силова тренировка. Относно силовите тренировки, те са абсолютно задължителни за жени 40+. Сега, тук голямата грешка, която виждам много често е, че под силова тренировка се има предвид само щанги. Първо не е така. Може да тренираме със собствено тегло, може да тренираме с ластици. Тук ни трябва наистина добър специалист или добра програма, по която да започнем. Важното е да се съобразяваме със собственото темпо. Защото влизайки в фитнеса, ако този до нас или тази жена до нас дига 60 от мъртва тяга, което е съвсем нормално за една средно тренираща жена, нали, това са, така да кажем, средни килограми, ако прави така по-високо високосилови, силно натоварени тренировки. Ако обаче жената до нея е начинаещ и види това, много често тя се отказва, което е много голяма грешка, защото всъщност това, което е важно в силовите тренировки е да започнем от нашето темпо, там където сме сега и да прогресираме. Това прогресиране... Да гледаме реакцията на тялото каква е. През цялото време се водим. Аз се опитвам да мотивирам, като казвам, винаги да се стремим да изграждаме навика на движение, хидратация, там, каквото и няма значение, а не в първия етап, първите 2-3 месеца хората постоянно търсят резултати. Даже аз в един момент започнах на сила да не ги търся резултатите, защото всяко търсене на един резултат в началния етап по-скоро демотивира хората и, нали, целта ми е те да изградят някакъв навик, пък всъщност, това, те само се случват нещата. Да, това, което се случва, ние се концентрираме в крайната точка, която гоним и забравяме да се наслаждаваме на процеса. Защото една тренировка може да е източник на вдъхновение, на разтоварване на стреса, може да ни носи удоволствие, но това идва с времето. Минах на следващото ли? Да, преминахме тук и затова реших за целите, за малките. За силовите тренировки нещо важно исках да кажа. Трябва да е съобразено наистина с темпото и да напредваме с малки крачки, защото те също могат да бъдат източник на стрес, ако прекаляваме. Ако перфекционизма се намеси в залата и в нашите резултати, в които ние бързо искаме да постигнем, значи това е сигурно, че ще си повишим стреса и да, може да изкараме 1-2 години на този режим, ама после
тялото ще компенсира. Абсолютно, да. Та така, за навиците най-ни е важно да си проследяваме нещата. Тук нещо по-провокативно е свързано с това, че хората много често са склонни да се или да се самообвиняват, т.е. че не са постигнали, което вече го коментирахме, нужните резултати, да се фокусират само в резултатите, а втората крайност на хората са тези, които пък постоянно се оправдават себе си. Ами няма смисъл. Резултатите са такива, каквито са. Много е важно и терапевта, и човека да ги приема реални и да няма емоционална свързаност с тях. Те ни носят информация, която ни показва как да продължим напред. И до там, нищо повече. Дали е нужно да се увеличи двигателната активност, да се направят нови изследвания или нещо свързано с самото хранене, няма значение. Въпросът е, че ние все пак е редно на определен интервал да се обърнем назад и да видим какво реално постигаме с това, което правим. Другото, което искам да акцентирам, е свързано с периодите на демотивация, основен проблем, т.е. голяма част от хората се справят изключително добре, за да преминат към по-балансиран, хубав начин на живот. Обаче нещо толкова елементарно, като Коледа, Великден, почивка или нещо такова, или боледуване на малките им деца, които ги дисбалансира за, да кажем, 2 седмици, това в един момент ги спира да продължат, което е просто жалко, защото всъщност те се справят много добре. Всъщност, тук идва неудовлетворението от това, че ние сме пропуснали да се наслаждаваме на процеса и да правим нещата заради себе си, а не заради някой друг или заради така, списъка може да е безкраен. Тук отново бих препоръчала да успеем да намерим начин, да замерим, нали, ти си посочила тук писане на водене на дневник, следене на емоции и хранене. Аз бих препоръчала в такива ситуации наистина човек да си води дневник и на това как се чувства при стартирането. Ние имаме в издателството такъв много добре разработен, но важното е в началото да запишеш защо искаш да направиш тези промени. Като фокус наистина трябва да е върху... Крайната цел каква е? За да играя с децата 2 часа и да не се уморявам, за да катера планината. Да, точно за да се чувствам добре, за да съм по-енергична, да спя по-добре. А не за да ми излязат лабораторните резултати, примерно. Да. Или защото най-добрата ми приятелка е свалила и аз сега трябва да съм като нея. Така, отклонихме се малко, но тези вътрешни причини, когато човек се насочи наистина към себе си, даде си реална обратна връзка и си замерва нещата, защото ти казваш, те се отказват понякога много лесно. Знаеш ли защо се отказват? Защото първо не се наслаждават на процеса и второ, ние хората имаме услужлива памет и сме склонни да неглижираме своите постижения, ако ние не сме ги записали на лист хартия. Ако не сме отделили време и внимание да се похвалим за това, че аз исках да сваля 15 кг, ама всъщност аз съм свалила 8 кг. Значи имам, нали... Тоест няма дългосрочни цели, задоволяват се и с по-малко от това, което е възможно да бъде постигнато. Да, но не се радват на краткосрочната цел. Да, абсолютно. Да. Така. Имаме и краткосрочни. Това е главният проблем, да. Да, трябва да празнуваме и постигането на краткосрочните цели. Те също са малка победа в нашата голяма война. Знаем, че войната не се печели с една битка. Ние искаме наистина от днес за утре да постигнем всичко. Много е важно също конкретният човек от какво се мотивира, от какво се успокоява, от какво се нахъсва, дали ще бъде някой, който да го съпроводи по този процес, дали ще бъде мотивиращ подкаст, книга в случая. Също така тези неща са доста добре описани в книга, което на мен ми допадна много, защото за мен една книга на първо място трябва да бъде въздействаща. Тя по някакъв начин да подтикне човек към нещо, а не просто да му го съобщи. Нали? Така че тук много ми допадна, нали, тази част как беше покрита. И ще завършим днешната презентация с циркадния ритъм, който не е по-малко важен.
Какво всъщност се случва? Циркадният ритъм е много важен за организма, защото той регулира това състояние на бодрстване, сън, отделянето на хормони, храносмилателния процес, метаболизма. Тоест той казва отделния орган на организма система, кога да е по-активен и кога по-слабо активен. Разбира се, органите не си почиват. Въпросът е все пак те да имат някакъв пик и някаква по-слаба активност, така да ги наречем. Съответно, ние, нарушавайки си циркадния ритъм, можем да си докараме доста проблеми, едно от които е, нали, съответно, хормонален дисбаланс. Как се случва това нарушаване? Част от него вече го разгледахме с екраните вечер, най-вече синята светлина и активностите вечер, късна тренировка, късно хранене, може да има и други начини, като например, ако работим от вкъщи и въобще не излизаме от вкъщи сутринта, т.е. ние нямаме никакъв досег до хубава, ярка, силна светлина, която е навън. Съответно, това води до намалено отделяне на кортизол, което в дългосрочен план няма да ни повлияе добре. А тези силни активности, които са вечер, както и синята светлина и въобще многото светлина вечер, пък от друга страна води до повишаване нивата на кортизола вечер и както си спомняте, онази крива, която започнахме с нея, тя би изглеждала по съвсем друг начин. Тоест ние цялостно нарушаваме ритъма на кортизола. И тук можете да споменеш акцентите вече, какво е важно реално от самата практика, като какво може да направим днеска, утре, за да си подобрим в единия начин. Да върнем циркадния ритъм баланс. Да, цялата крива да я върнем. Така, значи първото важно нещо е да започнем да ставаме, когато изгрява слънцето и да си лягаме, когато залязва слънцето. Това е най-сигурният показател, че сме в режима на циркадния ритъм. Разбира се, за днешния съвременен човек лятото е толкова приятно, топло, имаме вечери навън, нали, малко трудно постижимо е това. Но е добре да сме горе-долу около тези нива. Веднага след ставане е добре да излезем 10-15 до 30 минути на ярка слънчева светлина. Разбира се, ако е лято, трябва да ползваме слънцезащита, но това подпомага много балансиране на надбълбречните хормоните на надбълбречните жлези и подпомага след това балансирането на циркадния ритъм. След обед също е важно да излезем малко на чист въздух. Стоенето по цял ден вкъщи не е добре. Пиенето на кафе след 3-4 след обед, често го срещам и после човека казва, аз не мога да спя. Не, аз си спя, ама сутрин се събуждам уморен. Кофеина се метаболизира 8 часа, т.е. ние ако изпием кафето в 5 часа след обед и си легнем в 10, да, може и да заспим, но съня ни няма да е толкова пълноценен. Всички тези неща, които казахме, движение, вода и така нататък, подпомагат съня. Аз започнах с това, че не трябва вечер по правило, по принцип 2 часа преди лягане да нямаме никакви устройства и синя светлина. Между другото, има много вече съвременните осветителни тела с варианти на светлина, така че ако обзавеждате вашия дом, бих ви препоръчала да смените с такова осветително тяло, в което може да използвате и синя и жълта светлина. Вечер трябва да използваме жълта светлина. Сега нещо, което по принцип винаги се препоръчва за подобряване на съня, циркадния ритъм. Ако вечер гледате телевизия или гледате филм с семейството, т.е. имаме екрани, може да си вземете просто жълти очила, които блокират синята светлина, защото те подпомагат дисбаланса, т.е. те ни превъзбуждат, спират производството на серотонин, на мелатонин, който е хормона, който ни помага да заспим, мелатонин. Да, ние може да заспим, но между другото тези устройства мерят и фазите на съня. Хубаво е да имаме от 3 фази, за да ни е пълноценен наистина
Така, достойно. Това е накратко, разбира се, мога още много да говоря по темата, но мисля, че това по-кратичко и по-практично. Да, пък и все пак да отделиме малко време за въпроси. Значи аз Да. тази тема имам само да допълня. Да, има много да се допълва, но аз бих искала да акцентирам върху приема на кофеин. Какво се случва в началния етап, когато сме по стрес и започнем да увеличаваме приема на кофеин, реално се повишават и нивата на кортизола. В един момент този стрес, както и повишеното количество на кофеин в организма, започва да влияят негативно върху съня и ни отиваме в състояние на безсъние, което вече няколко пъти акцентирахме какво се случва. Тогава вече в този етап най-често какво наблюдаваме? Наблюдаваме прием на 3-4 кафета. Това в медицината и в фармакологията се нарича потенциране. Тоест, колкото ни трябва повече от дадената съставка, за да достигнем същия ефект. В един момент този ефект съвсем намалява. Реално ние пием това кафе, ефекта, който ние усещаме, т.е. да се чувстваме бодри, енергични, работоспособни, го няма, обаче проблемите с съня продължават и се задълбочават. Затова е редно, ако не кажем да спрем кафето, тъй като това е цел, която смятам доста непостижима за много хора, по-скоро нека го ограничим. 1-2 кафета на ден, но нека да бъдат, говорим, които са кофеинови кафета, които са обаче до към 1 часа. Тъй като оттам нататък влезем ли в диапазона около 12 часа преди лягането, прием на кофеин, таурин, всякакви стимулиращи напитки, съответно в това число влиза и зеления чай, нещата не изглеждат окей. Тоест започваме вече да изменяме тази крива, за която си говорихме. С какво може да заменим? Може да заменим с какао след обеда, да кажем, или кафе инка, ако харесвате самия вкус на кафето, без кофеиново кафе или някакви други напитки, които просто, ако ви е повече навик, отколкото нужда. И заспането в стая, която е тъмна, тиха, спокойна, за да може да си осигури максимално отделяне на мелатонин през нощта. И аз си предлагам да разгледаме въпросите. И първо, всъщност, преди въпросите, искам отново да спомена за вдъхновения. Сайта на издателството е вдъхновения.bg, доста лесно се запомня. Фейсбук страницата, линка също съм я споделила, както и сайта, като на български е страницата, ако не се бъркам. Да напишат във Фейсбук вдъхновения. Мисля, че е на български. Да. Не е на латиница. Интересното е, че при тях ще откриете издания от най-различни направления на холистичното здраве, както ароматерапия, неща свързани с психология. Те доста акцентират и на невропсихологията. Извинете. Интересното е, че те издават едни от големите световно известни въобще книги в тази насока са техни. Така че може да откриете както книги, които са на същата авторка, така и много други книги, които са свързани с хормоналния баланс. Внимавайте с самодиагностицирането, избягвайте го, но съм сигурна, че ще намерите така доста полезна информация по отношение на свързаните неща с така начина на живот. И съответно, пък от моя гледна точка, внимавайте с предписването на фитотерапия без никакви консултации, нали, така на по-силни неща. И ти, ако искаш да добавиш нещо за вашите нови издания, нещо интересно, и аз започвам да ще въпроси. Да, всъщност ние избираме книгите така, че да са супер практични, да може всеки да ги приложи, но както при адаптогените и билките, така и при хранителните добавки, самоизписването не е добра идея. Добре е да се консултираме винаги с специалист и да, нашите книги могат да помогнат в много състояния, но те не изключват медицински преглед, не изключват консултация с лекар. Иначе, наистина практични решения, хранене, холистичен подход и емоционално здраве също във всичките ни книги са засегнати. Така е, да. Абсолютно. Аз имам още доста да чета, така че те първа предстои. Добре, нека да отговорим на въпроса на Руми. Искаш ли? Да. Имам завишени ТАТ и МАТ, които се чудя дали също се повлияват от надбъбречните жлези или поради прекомерния стрес. Директно, без да искам,
съм атакувала щитовидната жлеза. Кое е първото? Тя ли първа се изморява или надпъбречните жлези подреждат щитовидната жлеза? Аз им ти. Значи, тук е важното не кое е яйцето, кое е кокошката. Важното е точно това, което казахме, да има необходимата диагностика, т.е. да са ви направени всички изследвания, които вашия ендокринолог и терапевт е преценил, т.е. да не се пропусне нещо, така да го кажем, да бъде обърнато внимание на цялата симптоматика и вече на база на изследванията може да се говори. В случай, ако не е пускан кортизол в ритъм, може да се пусне кортизол в ритъм. Щом имате завишени тачимат, това ни говори, че има някакъв автоимунен процес, на който автоимунен процес, да, той до голяма степен е генетично детерминиран, т.е. вие нямате никаква вина в него, но тук си говорим все пак през целия ден за епигенетика, която какво ние с нашия начин на живот можем да повлияем, така че всичко, което говорихме, не е свързано с намаляването на възпалението в организма, което наистина е огромна тема, но ние засегнахме няколко нейни аспекти, може да ви е от полза. В дългосрочен план говорим. Дали по някакъв начин е засегната адреналната функция, много зависи доколко сте подложени на стрес. Ако нямате стрес в живота си, слабо вероятно е там да има за мен лично. Разбира се, ендокринолога ще кажа неговото мнение също. Ако може да спомня още някои неща по първопричината, всъщност важно е да я търсим, но, както каза, комплекс от неща са. Много рядко първопричината е само една и много рядко е само генетика. Защото ако генетиката казваше, че каквото имаме, с това разполагаме, то епигенетиката вече ни казва, че ние може да управляваме тези гени по някакъв начин. Трябва ни комбинация от неща, така че аз този случай бих препоръчала първата книга на Изабела Уенц, първопричината, където се разглеждат наистина всички причини за Хашимото и за повишаване на татимат, но обикновено това е комбинация от неща. Никога не е само едно нещо. Моят подход реално в практиката е да огледам всичко и да се действа във всяко едно направление, като тук има много, това беше тема и на няколко мои поста, много се спори в холистичната медицина, нервната система ли е първа или е първа храносмилателната система. Аз първо обръщам внимание на на храносмилателната система, но пак казвам, това е доста спорен подход. В крайна сметка няма значение кое е първо, кое е второ. Важно е да се обърне внимание на всичко, но имайте предвид, че често това се случва последователно. Не може едновременно да се работи и в една насока, и втора, и трета. Понякога се налага да направим план. Понякога не е възможно. Когато имаме някакви хронични проблеми, които продължават дълги години, наистина в определен момент не можем, и ние като терапевти и лекари също, той не може да каже кое е било първото. Гените са си гени. Казвам го от гледна точка на това, че има доста състояния, които наистина са генетично предразположени хората. Хашимото е от тях и някои други автоимунни заболявания. Не трябва ни да чувстваме вина в себе си, трябва изцяло да махнем вината като усещане, а по-скоро да мислим какви неща могат да се направят от начин на живот и да мислим поместо на обратната връзка, която Борислава спомена, когато говорихме, мисля, за дишането, т.е. тя обясни точно това, че нормализирайки дишането, вие започвате да оказвате влияние върху дадения симптом. Тук е същото, т.е. ние преглеждаме система по система, виждаме къде евентуално може да има проблем, решаваме го и по този начин действаме холистично за евентуално се надяваме, че ние в дългосрочен план ще имаме по-добър контрол на Хашимото. А по отношение на адреналната функция, просто следваме всичко, което си говорихме днес и имаме по-добра реакция към стреса. И така, тъй като стреса, реално, съня, злоупотребата с кофеин и подобни са основната причина. Не всички хора, които се хранят небалансирано, ще имат или се хранят с провъзпалителни храни, ще имат проблем с адреналната функция. Но голяма част от хората, които имат лоша реакция на стреса, не си почиват, които се употребяват с кафе, стимуланти, стимулиращи билки, дори една стимулация с адаптогени, която не е направена правилно, дълго време също може да ви създаде проблем. Много ще се радваме да отговорим на някой друг въпрос.
Надявам се, че тук успяхме долу-горе да отговорим. Бих искала да ви поканя на всички предстоящи събития, които ще има през тази година. Ще получавате по имейл покана. Стига да искате, разбира се, по всяко време може да се откажете от това да го получавате. Като също така много ще се радвам на някакъв диалог, т.е. да ни изпратите по имейл някаква информация за събитието, дали е било полезно, интересно за вас. Ако имате някакви въпроси, аз оставям също моите контакти да се свържете с мен. И мисля, че долу-горе това беше от днес, като съответно много ще се радвам и на теми, които са интересни за вас, дори лектори, които бихте искали да поканим. Аз с огромно удоволствие ще намеря начин това да се случи, както темите, така и лекторите. И така, да ви пожелаем една много хубава вечер и всичко най-хубаво, много здраве, много щастие и така да се фокусирате върху всичко позитивно, което имате в живота си. Да го уважавате и да го умножавате. И да благодаря на моя гост днес за супер много информация, която сподели, въобще вниманието, времето, което успя да отделиш въпреки твоя изключително заед график. До нови срещи на всички. До скоро. Чао, чао.